Госпожо, как се казвате? Тодора Ташева Вихрейска. Какви проблеми имате? Шипове. Много проблеми. Шипове. Дископатия двустранна. Краката, колената. Краката, колената, гръбнака, всичко. Направихме една процедура. Да. Как е врата? Много добре. Освободи се. Освободи се врата, освободиха се ръцете, освободиха. Вие не можехте да ги дигате? Не можех. Не можех да хода. Ходех преведена като бабичка. Сега? Сега съм освободена вече. Надеждате се, преди малко ви накарах да се наведете. Опирате земята с ръцете. Да. Сега колената. Колената също се освободиха. Освободиха се. Значи не мога да кажа, че е на 100%, но разликата е има. Има я, да. Добре. Има голема е разликата. Голяма е разликата. Да. Е, малко болезнена е процедурата, но резултата го има. А, бой пояде, нали? Да. Добре. Боя е полезен. Да. Добре, чувствате се по-добре? Чувствам се по-добре. Много по-добре. Да. Много ви благодаря.